Здравейте! Аз съм Зорница Гюрова от Тета Център Зорница Гюрова, Център за обучение за подсъзнателна трансформация. Откъде се включвам на живо? От град Варна, улица Крали Марко 3 или така по-известната ритуална зала. И защо точно от тук? Защото днес сбъднахме една мечта. С една прекрасна дама, която ще запазя в анонимност, работим от няколко години с Тета Хилинг. Как започнахме? Започнахме от там, че тя беше работила дълго време в чужбина и искаше да стартира собствен бизнес в България. Това, по което работихме, беше да го започне. И от наемен работник тя стана собственик. След това, разбира се, дойде и желанието за най-съвместимата сродна душа. Работихме по тази тема и тя има прекрасен партньор, с който днес ще сключат брак. И следващата стъпка е желания наследник. Това са чудесата, които можете да постигнете с Тета Хилинг, ако пожелаете да се освободите от всички пречки, които ви спират да имате живота, за който мечтаете. Отново искам да кажа, че всяка една ситуация е временна. Няма нищо постоянно. Щастието, радостта са наше естествено състояние и наше рождено право. Ако искате и вие да работите върху някой аспект от вашия живот, който не ви харесва, който не сте удовлетворени, сфера от живота, където искате да постигнете повече радост и повече хармония, Тета Хилинг е един прекрасен инструмент. И затова аз съм създала програмите Трезорите на подсъзнанието. Защото за моите момичета аз съм Зори Трезори. Пожелавам ви прекрасен и усмихнат ден и аз чувам да се наслаждавам на сватба!